Здравейте! И както се казва, today is the day. 4 години отлагах този момент, ако не и 5. Исках да споделям своя опит по отношение на хазартната зависимост в България. И като човек, който е имал тази зависимост, последният ми залог беше на 21 юни 2020 година. И чаках толкова време, защото се притеснявах, защото, да кажем, нямам микрофон, защото не знам какво е перфектната кукичка за едно видео. Но пък вчера и днес осъзнах, че знам по-важни неща, именно как да се справя с тази коварна зависимост. Защото аз се борих сама много години. Минах през много проблеми, създадох си такива и просто искам да споделя всичко, което знам тук, защото може да се окаже полезно за някой и евентуално някой би могъл да спести част от пътя, който аз минах.